приятели, добре дошли в моят първи канал. Днес с вас ще пранкнем сестра ми, братовчетка ми и брат ми. Те са в момента в една кола, която сега ще пранкнем с тях. Добре. Сега ще започнем. Първият пранк, който ще напръскаме колата, те да може те да се стреснат и да избягат. Опа! Ето, там влиза. Те са в тази кола, там, която виждате. Сега, с вас ще отидем и ще... Добре, само искам да кажа, че много нямам време, защото ще чакайте само да видя как пръска. Добре, пръскам много надалеч и сега ще се опитам да напръскам. Те не забелязаха. Хора, те не забелязаха. Добре, трябва да направим втория пранк. Добре, хайде. И цъкнете плюс за час. Аз ще събера малки камъчета. Може да вървим. Започваме. Ето ще се скрия, къде да видим камъчета. Добре, това ми е първото видео и така, той искаше да ме хване. Тя бяга. Добре, последвайте ми за час 2. Не, ако искате ме последвайте, но аз ще пусна час 2. Айде, чао, чао! Че ще има още и